И какво става, хора? Здравейте! Днеска в това видео ще реагираме на акаунтът на брат ми, който е дал 7000 лева за играта. Да, 7000 лева. И така че това ще е много яко видео. Лайквайте, абонирайте се, коментирайте кой е вашия любим бролер и праскайте палеца нагоре все пак, ако искате още Brawl Stars. То макар че съм Brawl Stars почти има в моя канал, ама разбирате ме. Така, да видим сега какво да ги таковаме. Да, по Monster Office, добре. Чакай, Lester Office къде е? Аз малко подмах. Да, ето. Така ще го разгледаме. Ето може да видим, любима бролер е Пайпър, ето е батъл картата. С това в Мортис от Едгар, уничката и The Golden Dragon. Нека защото Мортис си е скил. Да се изкефи. Така, добре. Ще стигне до някъде. Браво на Габи. Така, сега започваме да разглеждаме. Ще бъдем отгоре това. Я да видим. Добре! Като Sprout има всички скинове. Tropical Sprout, Lunar Sprout, Emerald Prince Sprout и Ruby Prince Sprout. Има и този як скин, който е Curted Sprout. Абе, яко е. Поне така се преобрами някакво. Има и Hyper Charge, но той не играе Sprout, както виждам. Добре. Ще не го оставят този скин. Да, тук няма много разнообразие, нали, даже при Лю, но няма този скин за съжаление, аз го имам от ранката. И така. Това е по-як, да. То просто кой не го знае, че това е по-як. Следващият бролер е Гром, при който има всички. То бъде Гром. Очаквах да го има очевидно, но да си с Гром има също. Добре. Мейси. Добре. Този скин за 29 джема, той е яко. Добре, и при Гъс не вари толкова добре. Amazing Charlie. Glitch Wari контролери за Nintendo контролерите. Много як бролер. Обаче гледайте, е така, изважда се от нищото, е така програмира го, гличва и буквално се появява. Много брутални скинове има в играта. Елф Анджело, добре, само Елф Анджело. Така има Некоби, добре. Год Некоби, добре. Има и Ladybug Би. Този май е по-добър, не знам, двата са гадни. Няма Мега Битъл Би. И да, няма някакви такива хубави. Той не играе Би. Обаче при Гел виждаме новият готин скин. Добре, много брутален скин. Ето го този с барабанчетата. Уникални скинове. Този не ме кефи толкова, ама е добър все пак. Той е на якия, той е на второ, на трето и да. Няма Dark Samurai G. Жалко. Той има всички бройлери хора. Муфераеви. О, има Спикеви. Това е много готин скин все пак.
Обаче той с едно моторче е изчезнал, за съжаление. Парите, пам, добре, пам с парите. О, добре, слава на боговете, че не си го е купил този отвратителен скин. Хора, просто прекалено е грозен. Тая... Ами не ме кейф, хора. Какво да ви кажа? Парите, пам с парите е на-яка. Окей, Бери още няма скин, така че да. Не, Бери, клан си, обърках се. Ето сега сме при Бери. Има Dark Horse Бери, добре, браво. Са колко бролера сме минали, бая. Също така хора, той има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 макснати и 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7 макснати и 8 хайперчаржнати бролера, следователно това са 15 макса. Да. Да, връщаме се. Лили. Има Strawberry Lily, значи си е бил купил офертата. Oh, did you burn yourself? Mom never misses. Защото е по-як скин. Glad you ain't my И разбира kid. се Ивбел. The Gold Arm Gang Има says hi. хайперчарджър. Браво, за което. Мистер Флайма, Агенски, Мистер Пи, Дарума, Мистер Пи. Грозни са тези скинчета. Добре, има този скин на мекотранката. Чакай, пропуснахме другите. Има Beetle Meg, има Monster Truck Meg, който е брутален скин. Магма Манди, Енси Манди и този удръчен скин. Браво, добре. Има Runaway Grey, затворника. Има Детектив Грей, който повече ми кефи от другата версия. Колкото той просто ръкаветка в сив и с червена ръка, просто грозен е, много грозен и не ме кефи. Така с сива ръка връзва, защото с самия Грей. Просто не ме кефи. Everything's for sale! Той има единствения скин на Грифт, което браво, този скин все пак е як. Да, добре. Рефер Мучък. То просто иначе другия Wanna play? That's okay. Get in my way, then you'll pay. Няма Big shout out хепчелито, to който е all my много як naughty скин все пак. minions. Но, жалост, няма як. Добре, почваме много добре. Така, First Blob Squeak, Potato Squeak, Moon Bunny Squeak, Nerd, Зубърчета Squeak, това ми е любимия скин на Squeak, и Squeaky Note. Добре, това не знам как се превежда, но ще селектираме този скин. Родейл Ханк, браво, много добър избор. И Шарк Ханк. Браво. Ами има само Патрол Арти, няма нито този, нито Посейдон Арти, жалко. Можехме да видим някой. Така, Уиво. Имаме Аксел Уиво и Скорпион Уиво. Окей, добре. Има Макарон Мико и Гроуч Мико, добре. И нормалните винаги. Просто ги изключвам. Нормалните. Така, вече сме до ранг 15. За кого отбелязахме. На Пени няма скин. На Чик Майко. Не се чак дълго. Имаме Кинг Краб скин. Вече Чик. Dark Magic и Light Magic. Аз как викам? Просто как на Годзила евента, толкова як евент, буквално ще сложат толкова добре за скриването. Поне по-хубави да бях. Много съм разочарован. От тогава го забравих. Пак го забравям. Така, имаме Red Nani, който не знам дали е OG скин. Я да проверя.
Гейми. Ами не е Оди. Така имаме Сали Нани и Бени Нани и Арен Нани. Добре, много добър избор. Така, следва How Байра. unfortunate. Next Има time, try my Overwolf excellent aiming Байра. elixir. Sign here Ринг with your Мастер life. Байра. The reptiles are Байра. growing restless. Добре, браво. Много добър избор. Обаче Potential този satisfaction guaranteed. This one's on the house. Барли има Unicorn Knight Барли. Добре, браво. A little Great Wizard strong. от Clash of Clans Барли. Awfully sorry. Мапли, пяницата Барли, Another Wizard round. от Clash Royale Барли и Golden Барли. Ready for another? Така, при Честър имаме Wood, Spirit Честър и Dark Честър, този ме е по-готиния скин, не знам. Така, Стю, добре, Стю. Жалко, че няма Drop Стю. Обаче има Wicked Стю и Superstar Стю, добре. Джеси. We can do this! Има Summer Джеси Time to до get Джеси, това е constructive. много яка. Някои хора казват, че е крипи, но We can do аз не this! знам. Може да е яка. Пиано 8-бит и 8-бит класик 8-бит, добре, браво. Time to hit 'em with the old one Dark too. Wolf, само хора, най-бруталният скин на сам. In your Сам да face. теди. You're Яйци сам, brand който е малко грозен, но Alright, хайде. jabbers, let's И do it. Каесър сам. Този от Brawl Pass-а, добре. I will protect Има Бъстър от Brawl Pass-а, добре. mean И protection Крокодил machine. Бъстър, този е най-як. Чакай да го казвам. Добре, браво, има Темперест Стара, има Стара и Тара едновременно. Има и Мис Фортън Тара, браво, добре. Preparing for counter attack. Nap time for the Има win. Снипи Санди. Sandstorm. Макар че тя стои постоянно. Nap И time. Sugar Rush Санди, добре. Това е много як. Така, Sandstorm. има Wanderers Санди и Yay! Санди Woohoo! Боя. Добре. Новия скин на Санди го няма, за съжаление. Но така, отиваме към следващия бролер. Към Колет. I see you! Браво, има навигатор Колет, гладиатор Колет. И този, който е инспектор Колет. Така, я да видим само... Да, имам още един Go скин. ahead, my scrap. О, благодаря. Такова. Така, и добре, я да видим скиновете иначе за специална Колет. О, гледай, какво става с мен? Да, това са само този е скинът, който Габи няма. И да. Отис, Параотис, добре. И Они Отис, добре. Той е горе пак. Dopity. Така, Ръв. Requesting backup. Имаме Маршал Ръвс Bird и is the word. Ръвс Чими. Това ми е един от любимите скилове. Отиваме към Ринго. Тук се очаква хора да видите прекалено много скилове, защото не. Значи грешно съм си мислил. Добре, дей. Има Рико Чикън и Firefly Рико. Аз този мисля, че има попкорна, този и този не. Обаче този принципно си мисля, че го има. Този знаех, че го няма, ама може и да го има. Нищо. Бер! Еми да. Перископа първо и Дейч първо. Окей, добре, браво.
Корджилиус има доста. Започваме с Poison Cap Корджилиус. Добре, хубав скин. Този е най-яки от първо паса. Spore Корджилиус. Райдер Корделиус. И аз имам един Корделиус, но телефона ми той замина просто и вече нямам отказ. Има Frost Queen Amber. Muy caliente. Amber de la Vega, добре. Rat attack! Аш, пицаш и пиняташ. Освен това има е този Аш подарък, който се нарича Крампус. Аш, да. Дарил. Има Омега Бокс. Дарил и това. Аз надях да има или този, който е много як. Или този, който ще е як. Но го даха безплатно по едно време. Колко Роса. И това е един звеня скин. Аз чакам да има този, защото е много як. Hashtag I'm so gonna win everything. Така. Добре, тук обаче има доста. Започваме с Mean Girl Ems, Did someone here с follow me? Harajuku Ems, Medusa Ems, Ruby Medusa Ems, They say she's too wrapped up in herself. High haters. Medusa Ems. Ще селектираме този. Този го няма, за съжаление. И този е як. Обаче аз не очаквах да е епик, защото не знам аз. Така, вече сме на над 500 купи, така че Карал, Брал Байкал Карал, Гоблин Карал, добре. И Холк Райдер Карал. Така, Бони има Фуд Бони, Юникорн Бони. Защо аз си мисля, че имаше още един епик скин на... не епик, такъв рейр скин на Бони. Ами не знам, хора, май са премахнали някакъв скин на Бони. Добре, този новия го няма. Има и така, чай да се върна. Защото аз си мисля, че има още един рейр скин. Така, има Empress Бони, добре, браво, супер. Драго на 21 ранг. Макс на със всичко. И да, Драго няма скинове, за съжаление, така продължаваме. И да почти на 21 ранг, една купа не му достига. Има много добри скинове. Има Меча, Годзила, Нита, хора. Това е един от най-яките скинове на Нита. Така че съветвам ви, ако ще си купате ми фик скин, купете си го този. Gummy Bear Нита, това е един скин, който като умреш буквално самата мечка е с друг цвят, нали, самия жилира момо на главата си, или как да ви го обясня, в зелено, в жълто и там розово червено. Вече сме с бройлерите над 21 ранг, да. Виждаме Джаки, на който няма скин. Така, Франк, добре. Има Caveman Франк, DJ Франк, Spirit Light Франк, добре. Ванара Франк и Парасол Франк, добре. Браво. Поко. Има само Desperado Poco, който е най-бруталният скин на Poco май. Да. Зомбиби. Окей, бойс. Зомбиби. Mr. Bat says Биби hi. Ласе, добре. Tough as nails, hard as a rock. Биби RJ. Base bubble. Бъбъл Гъм. Биби, Бруталка.
somebody Геймър order a Биби knuckle и може би sandwich? най-готиният скин на Биби. Konnichiwa! Кършет пират Биби. Много брутален скин. Max to the max! Макс с Леопард Макс, Хермес Макс, Кони Макс, Let's go! Come on! Zip zip! Стритвер Макс и GT Макс, които този е обикновения скин на за Kablam! 20 Bow! песа. Zap sizzle! Не е хубаво. Така, вече сме на 600 Come купи. get it. Марипоса Пайпър, Биг Bless Пайпър your и да. heart. Bless your heart. Аз му разцъквам тук пайпърката. Обаче хора, може само да ви покажа нещо. Вижте пайпърката колко добре изглежда. Представете си колко добре изглежда ето така. Много брутално ще изглежда, добре. Я херна с Макса, хора, вижте нещо. Много брутално изглежда. Е така, хайпарчарче. Много яко изглежда, хора. Спайк. Има Пуп Спайк, Спайк лайното. Има Тун от анимацията Спайк. Просто вижте колко е хубав. Ще го е така просто. Някакси гличва самия скин, за да се движи. Ама е много як. Пайро Спайк, Робо Спайк, Маск Спайк, който помня, че Габи си го беше купил от 29 джема намален 20. Там нали на 19 де. Dark World Спайк. И да, ето вижте хора, той има глас. Ох, леле. Искам да се поиграя с тя пинчета. Така, Мегабокс. Добре, той е събрал всичките Мегабоксове, ще се спомня за тях. И ето така. Не, това е. Слагаме, окей, много брутално. Така. Сакура Спайк. И това си скинаме на Спайк. Оставяме с най-яки. Следва Дайната, с който има Спики Майк, брутален скин. Те хвърля някакви куски. Има Робо Майк, добре, Робо Майк. Коуч Майк. Дайнаст Майк и да, това е. Тя хора сме само да видя нещо. Искам да видя коя колекцията. Да, бар, защото е с храна. Аз тази солничка имам, но на някакъв там кършет акаунт. И да, слагаме Робомайк и да скифа. Това най-якия скин на Дайнамайк. Категорично. Има само Warrior Bo и Underworld Bo. Няма толкова хубави скинове на боса, надях да има този наистина. Да, доста як. Buenas noches. Така, има Майордомо, Ел Браун, браво, Ел Рей Примо и Ел Примо, добре, браво. Така, има Драгодол, добре. И хора, сега е един, нали, ще прекъсна за рандом момент на видеото. Искам да ви покажа. Нали, преди имаше... Чай само да стигна до Брок. Не, чай малко. Така, до Дог. Вижте, нали, предния сезон беше тук Gods vs Monsters. Еми хора, искам да ви покажа скиновете. Чеме на теми, на тематики. Така, гледайте, всичките тези скинове, нали? Медузите с Зеус Брок, Посейдон Арти, Минотаур Бул, Хейт Мелоди, Хермес Макс, този Анджело, Афена Пайпър, Арснани, Хербъс Бустик, Касеар Сам и Гладиатор Колет срещу, запомнете всичкото това срещу ейте 4-мата.
Буквално. Той няма да се коментира. То се знаех кой ще спечели. Пайпър като ще нацели Франка далече. Live strong Бото... as the mountains. Тия деца с повече деймидж ще бъдат отпред и Пайпър ще ги стреля. It is Громко time там for той party! не го да прави хора. Буквално ще ги пръсне. Добре. Това училищната такава кажете училищната тематика. Ей това аз може да си го купам, но не ми харесва. Аз имах едни спреове равно плюс минус. Много яки бях. Добре, тук има почти всичко. Ама няма тази ник. Която е много брутална все пак. Ама има по-яка ник. Така, само разглеждаме сега тематиките и се връщаме. It's time Bro. to level up. Окей. It's go time. Така, ето го тъпия скин на Бро. Game on. Ето го. Бич Бро, добре. Rocket Ray. Хакер Бро. Rocket Ray. RGB Брок, да. Move those feet to the Hacker boombox Bro. beat. Oh yeah, Супер turning up the Рейнджер Брок boombox. Ред. Супер Rocket Рейнджер Ray. Брок Блек. Let's do this. Супер Рейнджер Брок Йелоу. Да, тези са. Супер. Така. Това го взела, викам. Бъз, добре. Бъзете, Кайджу Бъз. Фенрир Бъз. Don't be Elder salty. Fenrir Take a Buzz. shower. И Моркфернир Бъз. Той To е the някакъв rescue. тук. Diving Бъз Филмър Dynamite. не е толкова добър. Скин, така че не знам. Oh, you got Кабота fun. Фанк. Октофанк. Wanna fight Добре, the fang? ти ми скил, бе. Аз имам ето този. Free refills on И исках foot да събирам punch. за ето този хора. Така. Alright, you'll Този get a kick out режим е of пред this. тези, които Габи има. Феросиус Фанк. Добре. Супер скил. Okay, Нормалния challenge фанк. accepted. Някакъв шпагат прави. The heat Така. is on. Този или Fear Кабота the Фанк, fang. че очевидно. Така, преминаваме към Кол, Sorry, noob. който няма такова разнообразие, не е като Time for trouble. Dark Angel Crow, много добри скинове на Colt. Phantom Crow, какъв Crow? Colt е много гаден скин, не ми харесва, буквално с някаква маска, отвратително кръвен скин. Outlaw Colt, който след This всеки is скин, too Rockstar easy. Colt, не са красиви Yes. скинове, той е най-якия. След меч Crow, Kit, Feline good. той се е бил купил Браупас, добре, Bounce, нормалната bounce Kit, and bounce. Китбоксър, You are Billy gonna the cry, Kid. aren't you? Ето да видите пак Thrilled to Китбоксър. be here. Really? Китбоксър Gold Paw с златни лапи. Cat's got your tongue? Yes, Тук не са I. златни. Dark Paw. Те не ногтите, самите лапи. Добра идея. Като за име, Has добре. it really come to this? Обаче Oh, спомейте. did I smell tuna? Хора, аз Doing съм искам да ви well покажа, and гледайте managed как to miss the mark. Pounce, flounce and bounce. Гледайте как You've got a е. face for failure. Feline good. Гледайте колко е. Friends forever. Така, слагаме Китбоксър. Дино Леон. Шарк Леон. Пашка, браво. Invisibility. Сали Леон. Добре. И Леон да спре. Мортис, който е на 26 ранг. Убеден съм, че има всичките. Да, има всичките. Почваме. Знаете пески? Топ след Мортис. Също така. Rockabilly Мортис. Night Witch Мортис. Night Witch-ката, дето с прилипите от Clash Royale. Има я в Clash of Clans. Просто, понеже влезе по-късно и Хаун почна да играе навсякъде се кова. Защото е на супер се играе по Brawl Stars с почва. Така, има Роги Мортис, добре.
Това е нинджата Мортис, всяко е. Beach Time Мортис. Хокей Мортис. Тъпият Гала Мортис, който мен изобщо не ме кефи, колко е тъп. Колко е тъп този. Меча Мортис, любимият ми скин. Какъв най? Дарк Меча Мортис и Лайт Меча Мортис. Най-бруталните скинове на Мортис. Така. Бу, който му е на 27 ранг. Вече се качваме на над 700 купи. И доста интересно. Така, на Бу. Има Викинг Бу, добре, браво. Хайперчарджнало го е даже. Touchdown Бу. Лайнбейкър Бу. Равно това е разликата. Не знам. Barbarian King Бу. Space Ox Boo, Ryan Boo, Booman, който е тъп скин, защото Бу е толкова малък, хора. Детективът Awake Boo, това ми е любимият скин. Нали, заедно с този Бруталница. И North Rider Boo. Този новият обаче няма. Нищо. Ще сложим този. Така, Феникс Кроу. Виждаме Wild Crow, който е търски за кръв. Вижте го тук точно. Феникс е по-як. Да, най-дя по-як. Аз буквално се заглеждам в кецовете на скиновете. Меча Мортис, добре. Гол Меча Мортис, браво. И Найт Меча Мортис. Капитан Кроу, който е много стар скин. И Кроу Бол, който не кефи изобщо даже. Слагаме Найт Меча Кроу и така. Вече сме над 25 ранг. Виждаме класик Шели, бандита Шели, ПСЖ Шели. Класик Шели видяхме. И Склад Бъстър Шели, брутален скин все пак. Слагаме OG Шелито. И как? Search Kong, Die Search. И Кракен Search. Браво. И Едгар. И последния бройлер Едгар, да. Quick Draw Едгар и Доктор Едгар. Браво, добри скинове. Едгар Тата, който преди го харесва, сега не го харесва вече. Нещо. Някакъв гейски скин, за какво е? Отвратителен е. Буквално не го е ползва явно. Има Меч Едгар Юнит 00, Меч Едгар Юнит 01 и Меч Едгар оригиналния най-як скин. Така че, хора, това е за това. И както винаги, аз бях Радослав. Ударете много мощно палеца нагоре, ако ви е харесало видеото. Все пак дал е 7000 лева за играта. Това са много пари, все пак. И да, абонирайте за канала, за да може да ударим 300 абоната. И както винаги, аз бях Радослав и до следващия път.